ректора на университет професор доктор Асен Златаров, професор Христо Базов. Уважаеми първокурсници, скъпи студенти и преподаватели, уважаемо академично ръководство, драги гости! Добре дошли в нашата алма матер в началото на учебната 2023-2024 година. Днес за 60-ти път нашият университет професор доктор Асен Златаров отваря врати за своите възпитаници. През всичките тези години светът, а с него и нашият университет се променят. Но знанието, иновациите и уменията, които ще придобиете тук, уважаеми студенти, ще ви подготвят за бъдещето и неговите нови различни професии. Аз съвети няма да ви давам. Защото, както е казал още преди 2500 години един китайски философ и мислител, приемаме съветите по капки, но ги раздаваме с кофе. И този мислител, наречен Конфуций, е бил учител на 10 000 поколения. Затова ще ви кажа само, че ние ще ви уважаваме и ще ви помагаме много. Ще ценим ученолюбивите, инициативните, социално ангажираните, защото ние, вашите преподаватели, сме тук, за да ви подкрепим и насърчим в нелекия път към знанието и растежа. Не се колебайте да търсите помощ и съдействие от вашите учители. Пътят към успеха и постиженията е общ. Тези, които за първи път прекрачват прага на университета, трябва да знаят, че историята и бъдещето вървят ръка за ръка. Мечтите стават реалност. Отличията от международни форуми за нашия екип са многобройни. Можете да откриете научни публикации на нашите преподаватели в най-престижните издания по цял свят. Включително през тази година в университет професор доктор Асен Златаров дойде и наградата Питагор за млад учен с принос в областта на природните и инженерни науки доцент Георгиев. Много от вас, скъпи първокурсници, освен че за първи път ще учат в университета, ще посрещнат и предизвикателствата да живеят в нашия град. Уверявам ви, че Бургас е чудесен избор за всеки млад човек, а в нашия кампус ще откриете не само колеги, а и приятели за цял живот. От утре стартираме срещи под наслов "Един академичен час на", и първата среща естествено е да се проведе с кмета на град Бургас, господин Димитър Николов, който ще ви разкаже за постиженията на нашия град и възможностите, които той представя не само за младите студенти, но и за преподавателите. Срещата ще бъде в аулата от 13 часа. Освен това, уважаеми студенти, вие ще имате щастието, тези, които не са от нашия град, да живеят в нашите общежития, които са тук отзад. 3 общежития големи имаме и там, в тези общежития, макар и да не са хотел 5 звезди, ще видите, че вие можете да сте сами в стая, което много рядко се среща в студентския живот. Също така, с подкрепата на студентския съвет, ето там, зад знамето, ще оформим тази година един студентски център. Изцяло с благотворителност ще бъде финансирано изграждането на студентския център и само чакаме от студентският съвет да не даде проекта. Също така, в този студентски център ще работят само студенти и това ще бъде и нашата политика в следващите години. Там, където има свободни работни места, по примера на западните университети, ще наемаме студенти. Ако за едно работно място има кандидатстващ студент и някой друг, който не е студент, ще дадем предимство на студентите, така че имайте го в предвид, че можете да имате работа, освен учени в университета. Уважаеми колеги преподаватели,
Вашата страст към предаването на знания и умения е ключът към успешната академична и професионална реализация на студентите. Продължавайте да бъдете отворени към сътрудничество, креативност и развитие. И тази година даваме възможност на нашите студенти да избират между нови, различни и свързани с настоящето и бъдещето на университета вече 79 специалности. Включително само след месец ще стартираме с обучение на английски език на студентите по медицина. Също така ще работим в много добра колаборация с останалите висши училища, които са в Бургас, техните представители са тук. Подписахме меморандум за сътрудничество и ще си партнираме в различни проекти, включително и с община Бургас и с държавата. Ще помогнем и на държавата с нашите знания. Предвидели сме да направим токсикохимична лаборатория за анализ на тези шофьори, които имат полеви тест положителен за алкохол и наркотици, и ще участваме в проекти заедно с община Бургас и с някои други градове в България по интегрираните териториални единици за развитие. Също така сме си поставили високи цели за откриване на нов факултет и филиал, за които ще положим заедно много усилия за успешната им реализация. Най-важната обаче задача предстои следващия месец. На 9-ти пристига експертната група, която ще ни акредитира институционално. Затова трябва да обединим усилията си, за да получим една много добра и успешна акредитация. Ще си партнираме със средното образование и тук искрени благодарности на директора на регионалното управление по образование и на директорите на средни училища, които са тук, с които ние съвсем скоро ще установим по-тесни контакти, за да може учениците още от средното образование да се ориентират какви специалности има в нашия университет и къде и как могат да продължат образованието си в град Бургас. Благодаря ви, колеги, за ангажимента и предаността ви към образованието и развитието на младите хора. Нека имаме една успешна и изпълнена със значими постижения учебна година. На добър час на всички!